И така, здравейте! Отново съм аз, Надежда. Днес ни предстоят топ 5 комични представления България търси талант. Не искам да ви бавя, защото ни предстоят много интересни номерца. Ето го и първият ни участник. Ваня Великова. Колоритна личност, която влиза със самочувствие и иска да покаже големия си талант на публиката. Да гледаме! Здравейте, аз съм Ваня Великова, на 34 години съм, от Габрово съм, през деня се занимавам с фризьорски услуги, вечер съм певица. А известна ли си в Габрово? Всички габровци знаят и говорят за мен. Сама себе си се определям като уникален човек и неповторим. И ти ли излежда малко на ревенчо? Ами аз някъде началото, като я видях, да, но не мога да сетя откъде между. Откъде? Сеши си? Не може да съм я гледал някъде. Аз сега дава видео откъде имам познавати. Както всички знаят, нали, аз се прочух с един филър, така, който се бях само поставила. И така стана един бум в медийното пространство с този филър. Ама как реши сама да правиш такова нещо? То не е ли опасно? Не е опасно. Като гледа ти така, не съм се справила добре. Много добре, мишето, отива ти много. Българина, като всеки един нормален българин, обича да се весели. Аз участвам в България търси талант с така желанието ми, моята кариера да мине вече в по-професионално ниво. Тук съм за популярност, за слава и за пари. Здравейте, здравейте, много ще е приятна. Здравейте на всички. Здравейте, коя сте ви, как се казвате? Ваня Великова съм, от Габрово на 34. Усмихната, готина, позитивна, между другото харесвам жената. Да. И сега сте дошла тук, от Габрово, за да ни покажете какво. Ами дойдох от Габрово, за да ви представя новите си песни. Ще пеете? Супер! Да. Така ми се беше приискало някой да попее. Много сте симпатична. Семейна ли сте? Благодаря. Ами бях преди една година, преди съпругът ми да ни напусне с моя син. Хвана си друга жена и просто избяга от нас. Мръсник. Пък от друга страна, нищо, живота продължава, очакват ви много хубави неща. Едно от хубавите неща, които ви се случва в момента, това е, че сте на сцената на България търси талант. О, да, на Ваня може би е хубаво на сцената на България търси талант. Но да видим, когато започне песента, дали на журито ще му е хубаво да я слуша. И очакваме да ви чуем. Заповядайте. Благодаря. Много стискам палци, искам да се справи страхотно. Мъжът и остави от дивана. Саша е много добър. Аз съм леко потресен. На мен пък ми харесва. Давай, милионерче, мило, ще те разуря без край. Моите мечти са бате за Дубай. Давай, милионерче, мило, нямаш, давай, дай, че не насетна. Та песен все едно за мен е писана. Милионерче. Секси, палава съм, давай ти на мен парата, да не избягам аз на по-богатите в краката. Давай, мило, помисли си, на мен всичко остави ми, знаеш ли каква е цената за играта в кревата? И не им стигна прилива, лее се от устата на Ваня, като извор, да решиха да поискат още.
другото съм изненадан как може съпругата да избяга с друга жена при положение, че ти пееш, изглеждаш по този начин, секси, имаш и... Просто аз съм изненадан, често. Този клип, който си заснела, къде го излъчват? Този клип се върти в интернет. Голяма гледаемост има. Тази песен, благодарение на тази песен, много участия. Просто явно народа обича и слуша това. Ето че от наложените ограничителни мерки в заведенията все пак има и някакъв положителен резултат. Мене клипа ми хареса, между другото, искам да ти кажа. Страшно. Първо беше направен с хубаво чувство за хумор и беше забавен. В този клип не се олицетворява моя начин на живот. Нали, аз не пея за себе си, има друга песен, която нали, изпълнявам относно моя живот. Може ли да чуем малко от нея? Имаш ли някаква песен, да, която да е? Ами, колегите, мога и сама, ако мога. Вторият дубъл започва. Внимание, намалете звука. Певицата няма да използва плейбек. Става страшно. Та е коренно различна. Опа! Опа, Саше! Купона продължава! Купона продължава! Година, балаба, мислите ти съм сега. Искаш ме, знам това, след играта са грубя. За това, но не смеш ти, скъпо струбам, разбери. Скъпо струбам, разбери. Говоря на продуцента. То вие я накарахте да пее пак. Милър, даже слагам се сама, че какво предлагаш ми сега. Забелязахте ли, че журито даже не направи забележка на Ванчето, че пее на плейбек? Това беше изпълнението на Ваня Великова, която влезе със самочувствие и превзе сцената на България търси талант. Време е да чуем мнението на журито за този чар, за този талант, за тази харизматична личност. За подбрания с умисъл текст от Ваня Вина. Благодаря ти много. Златен бутон. Нека да гласуваме, започваме с теб. От мен имаш не. Ами от мен имаш не, но това не пречи да те хареса, не ти пожелава успех. Вярвай в това, което искаш да правиш. Стискам палци някой ден да се получи. Не имаш от мен. От мен. Благодаря на всички. Успех. Успех. Благодаря. Тя успех. Довиждане, всичко добро.